ще играем Roblox. Както всеки знае, тази Roblox я харесвам. Днес се опитаме да минем на играта. Забравих как се казва се играта, иначе ето тази игра ще минем днес. Ето тази игра. Не, обърках играта. Ето тази игра днеска ще минем до края. Ако искате да играя друга игра, напишете ми долу в коментарите. Аз тук съм бъркам. По-скоро не съм. Ей! Те тук са много хитри, само да ви кажа. Спомняте тази игра в Roblox. Просто внимавайте, че някои хора ви взимат вагонците там. Как ще гъмнете, Ама гъмна го твърде близо. Айде сега се тръгвам. Ще минем най-накрая. Махай се! Махай се! Сега продължаваме напред. Сега хора, където горе или долу напред. Спортен вагон. Това е лознак, да го гъмне. Той си падна. Човека, който го скара, падна. Затова, че това е хубаво да падна. Някаква част да не удари да гъмна. Само да ви кажа, че тази игра е много изнервяща. Щом паднете, просто се изнервяте в тази игра. Затова, че сега продължаваме. Ето тук давам бях на газ. Особено, че горе има табела да се кара с 10. Ето тук я виждам. А вие виждате ли я? Не! Добре, продължаваме. Аз до кога спадам, ехо? Ще умра, нарочно, че играта не ме пуска да падна и да умра. Сериозно, бъгва ми играта. Бъгва ми играта. Се включва пак, че винаги ми бъгва тая игра. И само да ви кажа, гледайте канала на Коки Гейм. Напишете го на английски и ще ви излезе канала на Коки Гейм. И гледайте неговите видеа.
Ако искате, не казвам, че е задължително. Не! Добре, само не влизай. Казваш ви хората играят. Кой да играе теста? Тук сте свърши видеото, хора. Изнерви се с тази игра. Изнерви се. Някой друг ден ще продължим играта. От мен. Чао.